Добър ден и честит празник на всички дами! Започва предаването Знания БГ от студиото във Варна с мен Нора Бочева. На 8 март ще говорим за новите постижения и успехи в образованието във Варна. Ето какво предстои да видим днес в предаването. Варна вече има референтно училище на Google, професионалната гимназия по компютърно моделиране и компютърни системи. България има и още световни шампиони по ментална аритметика. 12 българчета, 7 от които от Варна. Средно училище Любен Каравелов в квартала Спарухово празнува 60 годишнина. Ръководството и възпитаниците събират средства, за да поставят бюст паметник на поета-революционер в двора на училището. Професионалната гимназия по компютърно моделиране и компютърни системи във Варна стана част от семейството на референтните училища на Google. Това е една от най-престижните световни програми за учебни заведения, които подобряват качеството на учебния процес чрез дигитални технологии. Какво представлява едно референтно училище и какви иновации предлага за учители и ученици подобен проект? Посещаваме гимназията, за да разберем. Световното признание, което получава професионалната гимназия по компютърно моделиране и компютърни системи във Варна, създава много възможности за процеса на обучение и преподаване. Проектът дава възможност за достъп до една много голяма платформа от знания, умения и опит. За да се стигне до тук, се преминава през няколко етапа. Като цяло, това, което ни беше голямото препятствие, беше да сертифицираме учителите, тъй като изискванията са да имаме определен брой обучители ниво 1, обучители ниво 2 и обучители всъщност, които са вече така наречените тренери на английски, които да движат обучителите напред. И проведахме серия от обучения, успяхме да сертифицираме колегите и всъщност това даде една допълнителна квалификация на нашите колеги, така че да бъдат достатъчно напредничави в своето обучение, когато влязат при нашите ученици, тъй като те са готови да поемат много информация. Заради дигитализацията на абсолютно всичко в днешно време, те са готови да поемат много голямо количество информация с много голяма динамика и ние трябва да сме готови да го поднесем така. Учебният час в едно такова училище е съвсем различен. Платформата разполага с инструменти и различни приложения, с които учениците могат да учат по забавен и по-атрактивен начин. Мария Иванова, която вече е избрала да учи биоинформатика след завършването на професионалната гимназия по компютърно моделиране и компютърни системи, споделя възможностите, които представя този проект. Убедила се в ползата от иновацията още по време на дистанционното обучение от вкъщи. Това е отнесена много голяма полза за всички нас, не само за мен. Потока представлява една много голяма среда, в която може да се качват разни съобщения, които са като от учителите важни съобщения, можеха да се качват решения от учениците и по този начин другите техни съученици да видят и да разберат това, което всъщност може да се направи по урока. Можехме да правим тестове. Учителите много добре всъщност оценяваха тестовете. Мисля, че беше много честно спрямо останалите и материалите, които бяха, не са просто от един вид материали, могат да се качват различни материали и чрез тях всъщност да се обучаваме. Съучениците и също оценяват ползите от престижното признание. Това, че сме референтно училище, е изключително хубаво и ни дава много нови възможности за обучение в онлайн среда. Но се изисква и внимание от наша страна като ученици, понеже аз виждам и злоупотреби с тези технологии. Дигиталните технологии за обучение позволяват за много по-лесно и много по-добре организирано обучение от страна на учители и ученици. Дават изключително много нови възможности за създаването на проекти и работа в екип, което е много хубаво, понеже преминаваме в такъв дигитален свят, където всеки един аспект от ежедневието не става все по-дигитален и по-дигитален. Като смятам, че това ще се превръща в стандарт за в бъдеще и все повече и повече училища ще гледат на дигиталното обучение като правилния начин на обучение и на работа с ученици. В интерес на истината, те бяха изключително щастливи. Навсякъде по коридорите поздравяваха учителите за това, което са направили и са изключително щастливи. Радват се да бъдат част от нещо такова голямо и такава инициатива.
Въвеждането на иновациите довежда до много по-добър процес на обучение според самите ученици, които вече осъзнават ползите от професионалната си подготовка в най-новата гимназия във Варна, която беше открита миналата учебна година. Екипа на учителите е изключително мотивиран и добре организиран. Винаги се правят срещи с нас, представят ни се различни възможности в различни среди, които биха ни могли интересни. Редовно се говори с нас как се справяме. Учителите следят отблизо всички ученици как работят, как се движат и вече се организират състезания и мероприятия в училището, свързани с програмиране и всички насоки, които се изучават тук. За мен да уча в референтно училище е изключително голяма чест, понеже вече излизаме на картата на Европа като такова училище. Студиото на предаването ни на 8 март вече има силно женско присъствие. Наши гости са директорът на професионалната гимназия по компютърно моделиране и компютърни системи, госпожа Вяра Дукова, заедно със своите заместник директори. Тук са госпожа Мария Игнатова и Вяра Милушева. Здравейте и добре дошли в нашето студио. Госпожо Дукова, видяхме в репортажа мнението на учителите и на учениците за този проект и за ползите от него. Според вас, с какво ще помогне тази иновация? Първо да кажа, че пътя беше много труден, но ни го извървяхме. Въпреки, че сме млада училище, сме много амбициозни и с изключително голямо желание работим. Какво ще ни донесе? Ще ни донесе едно взаимодействие с колеги в цял свят. Ще ни донесе достъп до различни образователни ресурси, ще ни донесе ноу-хау и различни практики, които ние можем да прилагаме в класната стая. Ще ни направи партньори на колегите, които искат да станат референтни, да влязат в семейството на референтните училища. Ние в нашето училище провеждаме различни мероприятия с колеги, за да покажем опита, който трупаме в тази посока. Какво всъщност постигнахте за тази година и половина, откакто е открито училището? Това е само една част до момента. Казахте, млади и амбициозни, да, виждаме резултатите, но какво още успяхте да направите за тази година и половина? Най-важното, че вече се посъбрахме хубав екип. В началото беше много трудно. В момента сме с един хубав екип, работещи млади хора. Учениците много харесват да взаимодействат с млади учители. Може би защото начинът иска се по-близък до техния, разбират проблемите им, обръщат им повече внимание, като говорят с тях. Имаме си педагогически съветник и психолог, които са постоянно ангажирани с това да ориентират учениците. Ако има някакви проблеми, да има с кого да се споделят. Въобще гледаме да обхваним целият спектър на взаимодействие с децата, не само образователен, но и в другата посока. Имаме изграден STEM център, първия във Варна. Който ние всъщност показахме в нашето предаване. Да, той започна с програмиране на Lego роботи, но в момента сме вече на ниво Arduino. И по-късно ще разкажа и какви са новите възможности, които ще предостави гимназията на учениците във Варна. Нека сега да кажем как подготвяте на учениците за реалния пазар на труда, госпожа Игнатова. Ние работим много тясно с преподаватели от Техническия университет. Организираме различни срещи с бизнеса. Тук е момента да кажа, че ние сме членове на ИКТ кластера във Варна. Много сме им благодарни, защото те ни подкрепят. Разчитаме на тях. Практиката, която провеждаме, обучението се провежда в реална среда. Влязоха ли университетските преподаватели вече в класните стаи? Да. Добре, казахте къде се провежда практиката. Тези фирми, с които работите, изявяват ли желание да наемат млади кадри от гимназията още, въпреки че те не са завършили? Проявяват ли интерес? Ние в момента имаме ученици, които са в 11-ти клас. Нямаме 12-класници. Тази година те ще ходят също на практика за втора година. И можем да се похвалим, че имаме ученици, които са по миналата година са били на стаж и са получили предложение да работят в фирмата, в която са били на стаж, на практика.
Добре, госпожо Милушева, по отношение на материалната база, тъй като има доста желаещи ученици да учат в тази гимназия, както видяхме от предния план прием, разширявате ли материалната база и с какво разполага училището в момента? В момента подготвяме разширяване на материалната база по посока на спорта. Предстои изграждане на... Има нужда, особено при това време, в което бяха затворени вкъщи. Много се вълнуват от тази тема. Ще си построим чисто нов физкултурен салон и вероятно спортна площадка за волейбол, което много ги радва. Също така осигурихме медицинско обслужване. Имаме нов здравен кабинет, напълно оборудван. Също участваме по проекти. Да, по какви проекти всъщност работите? Което е много интересно за децата, облагородяваме инфраструктурата на училището. Те се включват активно с предложения в самото разработване на проекта. Тъй като сме част от университетския кампус, нашата инфраструктура има нужда от облагородяване, от засаждане на дръвчета и работим в тази посока. Казахме за план приема миналата година. Всъщност имаше доста желаещи, нали така, госпожо Дукова? Какво показаха резултатите една година след като беше открито училището, втората година? Втората година много такъв устойчив резултат с много хубави балове. Нямаме ученик в предгимназията, който да не е с успех над 5,50 от дипломата за основно образование, което за нас е показателно, че се справяме добре на този етап. Тази година ни предстоят нови интересни неща. И тук е момента да кажа, че имаме фирма, която се поръча обучение при нас за следващата учебна година. Ще стартира дуална форма на обучение за 13 деца в специалност енергетика. Възобновяеми енергийни източници, сме осъществили контакт с Greenpeace, които искат да изградим заедно различни проекти. Включително имаме идея за паркоместата пред гимназията се построи един модул от соларни панели, които пък да захранват една станция за зареждане на електромобили. И останалите ни специалности са свързани вече само с компютърните науки. Системно програмиране, изкуствен интелект за първи път във Варна, програмиране на роботи, което е продължение на нашия STEM център, и електронна търговия. Това е нещо, което сме предложили като държавен план прием. Подкрепени сме от регионално управление на образованието и съответно от ИКТ кластера на Варна. Добре, всъщност казахте за тези проекти. Споменахме, че имаше и доста голямо желание от страна на учениците да влязат в тази гимназия, но успявате ли да намерите учители и преподаватели? Успяваме да намерим учители и преподаватели. Екипът ни е прекрасен, с млади, амбицирани хора. В началото беше трудно, но сега името на гимназията, както води добри ученици, така и интереса от колегите, да идват при нас е голям. Вяра Милушева е такъв пример. Тя съвсем скоро е част от нашия екип, но тя дойде така с голямо желание. Какво ви насочи всъщност, госпожо Милушева? Какво ви привлече в тази гимназия? Името на училището е познато във Варна като иновативно и с иновативни практики за общуване с персонала и за набиране на персонал, както и за неговото последващо развитие и обучение. Това ме привлече, а също и нашия иновативен директор. А какво привлича самите ученици, според вас? Децата искат да учат компютри. Децата се вълнуват от тази материя и смятам, че все повече и повече ще има интерес не само към нашето училище, а към училищата, които ще предлагат такива специалности. Това е съвременния свят. На нас не предстои да оборудваме тази година лаборатория по 3D моделиране и принтиране, пак нали с подкрепата на ИКТ кластери, които ни подготвят проекта за оборудване на залата. Опитваме се да предоставим на учениците възможности за достъп до технология, които не всеки има достъп вкъщи да докосне.
Как успяхте? Пред вас имаше едно предизвикателство. Започнахте като едно ново училище, но се сблъскахте с реалните проблеми и това беше основно пандемията. Как успяхте да се справите по време на дистанционното обучение с учениците и въобще ново беше за всички, но при вас едно, че е ново училище и не преподавахте, дори така се случи, както при всички останали, трябваше да се преподава вкъщи. При нас имаше един плюс, че всички колеги, които бяха наети още от началото, едно от условията бяха да имат дигитални компетентности. Да знаят, да работят с облак, да могат да комуникират в виртуална среда. И това не беше никакво затруднение. Но имахме други затруднения, тъй като нашите ученици са така доста любопитни. Се опитваха да ни саботират по време на електронното обучение, а това нас ни направи по-добри. Настроим облака както така, че да не могат да правят тяхните закачки по време на часовете. Смятам, че в момента нещата са прекрасни. Да, но като положителен опит, какво извлякохте, какви изводи си направихте всъщност и какво ви помогна, ако може така да кажем? Така, това, което децата... Дистанционното обучение не е много добра форма на обучение за по-дълъг период от време. За да бъде устойчиво вниманието на учениците, е много важно да се работи по проекти, да се работи в варианта, в който ученика да бъде изследовател на някакъв проблем, да му възложим задача и той да потърси решението на тази задача. Така нареченото проблем на обучение. Защото варианта, в който учителя говори 30 минути на екран, губи учениците. Трябва да има непрекъснато взаимодействие, провокиране с въпроси, по такъв начин да се извлича информация, да ги накараме да стигнат до изводите чрез въпроси. Така наречената обърната класна стая, в която първо се подготвя материалите да прочитат и след това се коментира. Такъв тип технология на обучение, което прави децата активни. В момента, в който влезем в пасивен вариант, учителя да преподава, колкото и интересни факти да разказва на екран, те просто не го слушат. За голямо съжаление, вниманието бързо се отклонява, а вкъщи има толкова много неща, които могат да правят паралелно. Добре, вие гостувахте, когато в началото на откриването на самото училище. На какво държите най-много в преподаването? Има ли промяна в това, което искахте първоначално и след този опит, след година и половина, има ли промяна? На какво най-много държите в преподаването и обучението на ученици? Държа преподавателя да дава личен пример на децата. Те изкарват повече време с учителите, отколкото вкъщи. Така че личният пример на преподавателя, изказа му, начина на държание в класната стая, дисциплината, която той налага, това са много важни качества, които един учител трябва да има. След което, проектната работа, работата в екип, нещо, което не се отработва в нашето българско образование. Децата трябва да се научат да работят в екип, защото след като излязат от училище и влязат в реална работна среда, всички трябва да работим по този начин. И критично мислене. Това е основното. Нека да кажем в края на нашия разговор какви ще бъдат специалностите през следващата учебна година, която предстои. Това, което сме предложили за държавен план прием, това са възобновяеми енергийни източници, енергетика, програмиране на изкуствен интелект, програмиране на роботи, електронна търговия и системно програмиране. Благодаря ви за това участие. Убедена съм, че ще продължите така професионално да се отнасяте към своята дейност и да развивате още по-напред училището. Успех ви пожелаваме. Благодарим. А ние продължаваме с още постижения и отличия. Да пресмяташ на ум големи числа, да събираш и изваждаш, умножаваш и делиш за секунди. Звучи сякаш е почти невъзможно, но всъщност, както вече сме ви показвали в Знания БГ, това е ментална аритметика за деца. И българчетата са най-добрите в света. Доказват го поредните им призови места от Олимпиадата по ментална аритметика в Дубай. 12 български деца, 7 от които от Варна, завоюваха 6 шампионски титли, 2 първи, 1 второ и 3 трети места. С тях ни срещат Нивелина Няголова и операторът Неделчо Чавдаров. 24 плюс 74 плюс 13. 111. Чудесен си, благодаря ти.
Така протичат заниманията по ментална аритметика, а подготовката за олимпиадата е продължила повече от месец, с много упражнения и домашни, защото искали да покажат, че са най-добрите. Когато децата разберат, че могат да се справят с задачите и сами започват да се мотивират, особено когато има и състезания. Целите им са много високи, искат да бъдат винаги на първите места, започват да се упражняват, страшно много упражнения трябва, страшно много подготовка трябва. Те го правят. В олимпиадата участваха над 350 деца от 13 държави на възраст от 6 до 13 години. Това е първият форум от 2 години насам, който се проведе присъствено. Всички деца бяха притеснени, на някои им беше за първи път, но въпреки всичко им беше мечта да бъдат присъствено, да изживеят тръпката, да видят как протича едно такова голямо събитие с много деца. Друго е пред компютъра, друго е в огромната зала. В последния момент организаторите ни съобщиха, че от 100 примера 4 листа, задачите са увеличени на 6 листа, 160 примера за 10 минути за децата. Притесниха ли се? Ами като цяло да, макар че повече деца биха се справили с този брой задача за това време. Но нашите медалисти били толкова добре подготвени, че дори им останало време да си проверят задачите. Не се притесних много. Беше много добре състезанието. Аз когато се явих и за първи път влязох в залата, осъзнах, че това е най-хубавия момент в живота. Като влязох и започнаха да говорят, аз малко не разбрах какво говорят и малко се притесних и си мислих, че започна състезанието. Аз съм свикнала онлайн и я усетих по-спокойно, но щях да се зарадвам повече, ако бях присъствено. Като видях колко много деца имаше там, се притесних и колко много големи имаше. Помислих, че те са изучавали повече и може да са по-добри от мен. Накрая просто... Обаче какво се оказа накрая? Накрая се оказа, че съм се справила много добре. Всъщност накрая се оказва, че нашите деца са спечелили 12 от най-престижните места в класирането. При менталната аритметика децата решават задачи с събиране, изваждане, умножение, деление, коренуване, дроби и отрицателни числа. Обучение при децата, което развива двете полукълба на мозъка. Не е случайно по време на самите занятия децата работят с две ръце, т.е. пишат, отцветяват, работят по контур. Защото тук идеята е, развивайки двете полукълба на мозъка, да може ние да развиваме концентрацията, периферното зрение, логическото мислене, въображението. Ние преподаваме на 6 нива, които нива разглеждаме събиране, изваждане, умножение, деление, коренуване, дроби, отрицателни числа. Тук това е хубавото, че децата, когато преминат през целия курс на обучение, който е около 2-3 години, всъщност те са подготвени по аритметика до 7 клас включително. А медалистите не спират да се упражняват, защото им предстоят още предизвикателства и още върхове за покоряване. Варненското училище Любен Каравелов започна кампания за изграждането на бюст паметник на техния патрон. Монументът ще бъде поставен в двора на училището, като инициаторите искат да го превърнат в място за отдаване на почет пред всички наши будители, което да напомня какво са ни завещали те. В инициативата се включиха учители, ученици, родители и бивши възпитаници. Идеята в двора на училището да има бюст паметник на Любен Каравелов съществува отдавна, но все нещо не стигало да се осъществи. До тази година, когато училището ще празнува 60 годишен юбилей. Предложението бързо среща подкрепа сред всички и процедурата е задействана. Необходимата сума за паметника е 10 000 лева, а до момента са събрани почти половината.
Обърнахме се към всички бивши наши възпитаници. Благодарим много на скулптура, който пое ангажимента да направи бюстпаметника. Той е наш възпитаник и дарява своя труд безвъзмездно в името на каузата. И силно се надяваме да ни подкрепят всички институции. Гюнел Осман движи проектите в училището, а Радослав Жеков е учител по история. Двамата млади мъже работят с децата по различни проекти, насърчават ги да участват в конкурси, които освен удовлетворението от спечелените награди, изграждат у децата умения за екипност и амбиция да се усъвършенстват. Сега общите им усилия са насочени към изграждането на монумента. Амбицирани, да, заели сме се с тази задача и няма да се откажем. Важно е да го има паметника, защото това помага за изграждането на едно ясно национално съзнание, едно родолюбие. Нали, малко са училищата, които имат такива монументи. Историята са паметниците, историята са личностите, които разказват своите спомени. Историята е навсякъде около нас и е хубаво да я виждат. Това е практическо гражданско образование, защото те са част от целия процес. Те са в процеса. Още от зараждането на идеята, ученическия парламент присъства на срещите на ръководството. На тях им е предложена тази идея да работят. След това те организират базари, изписват протоколи за дарения, сами внасят в счетоводството и се занимават с това. Това за мен е гражданско образование на практика. Подкрепям проекта и с финансова скромна помощ. Съм подкрепила този проект и бих го подкрепила абсолютно с всяка друга инициатива, която би подхванало училищното ръководство. Възпитаниците на средно училище Любен Каравелов отдавна са доказали, че уважават своя патрон. Преди няколко години приписват на ръка повестта «Мамино детенце» и украсяват ръкописа с илюстрации. И това съкровище ще остане за идните поколения в училището и ще им дава пример. Освен това, участват в различни конкурси и печелят призовите места. И сега тяхната последна кауза преди да завършат е да помогнат за изграждането на монумента. Тези 4 години, както събирахме парички, нали, от наградите, решихме да ги дарим, тъй като директорката на нашето училище ни предложи да закупим техника, с която да снимаме, но ние сме 12-ти клас и няма накъде повече да снимаме. И си казахме, нека да го оставим за идните поколения. Можеш да купим техника, но тя е колкото нужна, толкова и може да бъде крехка. И след 2 години може вече и да не работи. А това е нещо, което остава много след нас. Важно е децата да се възпитават, да знаят кой е нашия патрон, какво е направил, нали, за нас. И ние да го уважаваме, защото сега децата много не си дават сметка за тези неща. И хубаво да го виждат в двора всеки път. Мястото на бюстпаметника вече е определено. Ще бъде поставен в градинката до главния вход, за да може всеки да минава покрай него и да си спомня, че трябва да почитаме своите будители и да пазим тяхното наследство. Така завършва предаването «Знание БГ» от Варна. Приятен ден на всички дами. Хубав празник!